έφυγες νωρίς. Μου έχεις λείψει, μόνος μου ξανά. Πώς να ζω, ό,τι αγαπώ το έχεις κρύψει. Μοιάζει η σιωπή, όνειρο κακό. Πες μου ένα ψέμα για μένα, είσαι ουρανός. Πες πως θα γυρίσεις στη ζωή μου σαν το φως. Πες ότι σου λείπω κι ανήκω σε ό,τι αγαπώ. Έμαθα κοντά σου, μακριά σου πια δεν ζω. Ζήσαμε πολλά που θυμάμαι, πράγματα μικρά που αγαπώ. Με τις αναμνήσεις μου κοιμάμαι, όμως πάλι μόνος μου ξυπνώ. Πες μου ένα ψέμα για μένα, είσαι ουρανός. Πες πως θα γυρίσεις στη ζωή μου σαν το φως. Πες ότι σου λείπω κι ανήκω σε ό,τι αγαπώ. Έμαθα κοντά σου, μακριά σου πια δεν ζω. Πες μου ένα ψέμα για μένα, είσαι ουρανός. Πες πως θα γυρίσεις στη ζωή μου σαν το φως. Πες ότι σου λείπω κι ανήκω σε ό,τι αγαπώ. Έμαθα κοντά σου, μακριά σου πια δεν ζω.
Петко ми се обажда и каза да дойдем направо тук. Да. Али са кръстниците? Много мило. Айде по-низко свещичките. Айде, това издърпете фитилчето нагоре. Nema. После ще се обрече. Айде, пешо малко. Има ли кръсти? Къде е кръсти? Дай го следващата кръстника. Айде. Айде, Гергана, обърни. Така. Добре. Благословен Бог наш, всегда и непресно и вовеки, веков амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечат светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Илияна и върху рабинята Ти Гергана, и да се отпечата кръста на единородният Твой син, сърцата и помишленията им, за да отбягат суетата на света, всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено стане свят име върху тях, като бъдат съединени в подобно време със светата Ти църква и усъвършенствани чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като живеят по заповед и опазват печата пореден, да получат блаженство на избраните в царството, сега и винаги, и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже на истината, от Твое име и от името на единородния Ти Син и на Святия Твой Дух възлагам ръката си върху рабинята Ти Илияна и върху рабинята Ти Гергана, които са удостоени да прибегнат към светото Ти име и да се запазят под заслона на крилете Ти. Отстрани от тях старата оная заблуда, изпълни ги с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти едничък си Бог истинен, единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай им да последват всички Твои заповеди и да пазват угодното на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши ги в книгата на живота си, следени ги съставото на наследието си. Нека се прослави върху тях святото Твое име, името на възлюбения Ти Син, Господа нашего Исуса Христа и животворящият Ти Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който се скрил и загнездил сърцата им, дух на заблуда, дух на лъжта, дух на идолослужение, на всяко разлюбие, дух на лъжа, на всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи ги разумни от Сина святото става на Христа Твоего, почетен член на църквата си, съсът осветен, дъщери на светлината и наследници на царството, тъй като преживеят по заповеди, като запазят печата пореден и омагат дрехата на запетната, да получат блаженство на избраните царството, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Отричащи се от стана, от всичките му дела, от всичките му ангели, всичкото му служение, всичката му гордост. Можете ли да кажете отричат? Айде, отричат се. Айде ти, отричат.
Така. Съединяваш с Христа. Кажи, съединявам се. Съединявам се. Така. И вярваш ли в Него като Бог? Кажи, вярвам. Айде, кажи. Браво. Да ви кръстим. Кръстим, че ти вярвам в един Бог. Вярвам в един Бог. Отец Съдържител. Творец на небето. И земята. На всичко видимо. И невидимо. Браво. Айде, кръстим си. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, еднородния, който е роден от Отца преди всички векове. Браво. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен. Роден е сътворен до същност Отца и чрез когото всичко е станало. Който заради наш човеците, за нас спасение, слезе от небесата и се въплоти от Духа Света, Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдесно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царство не ще да има край. И в Духа Света на Господа животворящия, който от Отца изхожда, кому се поклеяме го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята Вселенска апостолска църква изповядваме на кръщение за прощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. А сега минете на моето место. Душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свиш и за спасението на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тая вода, за силата и действите, слизането на Святия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се изпрати болта на изправление и благословението Йорданово на тая вода, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде върху тая вода очистително действие на Страхесествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да станат тези, които се кръщават с тая вода, достойни за нетленото царство, на Господа да се помолим. Сам ти, човеко и царю, и сега рече слизащия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти, човеко и царю, и сега рече слизащия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти, човеко и царю, и сега рече слизащия Твой